Please welcome the boxer representing Uzbekistan, Bogdanov. Ето, че дойде време и за последния финал в нашата програма на живо в ефира на Билан Би Спорт ТВ от финалите за 72-то издание на турнира за Купа Странджа. При най-тежките над 91 кг. Един срещу друг Цотне Рогава от Украина в червено срещу Бокходир Джололов от Узбекистан. Последна битка в боксовия маратон в нашия ефир. От тази категория, как стигнаха двамата финалисти. Белберов, нашия Петър Белберов, снощи в полуфинала. Много нелепо още в първите секунди получи травма в бицепса на дясната ръка и Цотне Рогава без борба буквално продължи на финалната среща. При това Бокходир Джалолов. За финала. Се справи с 4 на 1 сарийски гласа срещу Гюрген Хованисян от Армения, който при това пък бе елиминирал нашия представител тук, натурализирания кубинец Ернандес на четвър финалите. Да видим дали ще има трета титла за Узбекистан. Ще я донесе ли Бокходир Джалолов или Украина чрез Цотне Рогава ще триумфира. Украинците до момента загубиха финала на Елхени Барабанов, но пък Александър Хужняк без борба спечели. При това Анна Лисенко също не се яви. Така че един златен и два сребърни медала за Украина. Те имат четирима финалисти, колкото и Русия. Най-много с пет е България, повтаря можност, по три Узбекистан и Казахстан. Двама Молдова и по един Финландия, Бразилия, Штатите, Армения и Индия. Добре ще ги различавате двамата. Цотне Рогава, Украина в червено срещу Бокходир Джалолов от Узбекистан. Малко по-висок е узбека. Внимателни са и двамата. Тук наистина вече ударите са най-тежките възможни. Над 91 кг, така че може да приключи само с един удар в боя. Узбекистан определено вече с големи претенции в бокса. Доволни са в лагера на узбека, тъй като пласира един удар в главата на съперника. Не можахме да видим Цотне Рогава, аз поне си мисля и се надявах Петър Белберов, не беше се случило неприятно стечение на обстоятелства, да го наблюдаваме сега в финала срещу представителя на Узбекистан, но случват се и такива неща. Най-после се престраши малко и да тръгне напред украинеца, обаче увисна удара му. Последни секунди, мисля, че ето, чак накрая си размени. Не знам защо така се получава точно по време на гонга. Но да видим също и в втория и третия рунд. Thank you.
начало на втори рунд и последния финал от 72-то издание за Купа Странджа между Цотнер Югава от Украина в червено и узбека Бокходир Джалолов. Започват така леко да показват това, на което са способни. Тук още веднъж ще кажа, бронзов медал по нещастно стечение на обстоятелствата за нашия Петър Белберов, получил травма в началото на полуфинала. След успеха на Радослав Пантелеев, може да приключим много така успешна изява на нашите национали. 300 бойци от 35 държави участваха в този турнир. От тях 23 бяха нашите момчета и момичета. 8 стигнаха до битката за отличията и там завоювахме 5 златни и 3 бронзови отличия. Сега дали Узбекистан ще стигне до трето злато или Украина до второ. Русия също беше с 4 представители. Хвърляки поглед върху финалите. Карина Тазабекова бе надиграна от нашата Станимира Петрова. След това Иля Попов взе титлата до 63 кг. Павел Сусулин не се яви служебно. И загуба и за Руслан Колесников. Така че руснаците само с една титла, нещо рядко срещано. Не само на Странджа, и за големите първенства. В дело лицето на Иля Попов от 4 финалисти. Един златен и 3 сребърни медала. Обикновено може да кажем слабичко представяне на сборния. Може би да окачествим добро представяне на молдовците с 2 сребърни отличия. Все пак стигнаха до финала. Последни секунди на този втори рунд между Цотни Рогава и Бокходирелов няма надмощие някакво един от двамата. Така че явно и тук всичко ще се решава в финалните 3 минути. Начало и на последния рунд от последния финал в програмата на 72-то издание. Международният турнир за Купа Странджа на живо в ефира на Биоамби Спорт TV при най-тежките 91 кг в червено украинецът Цотнер Рогава. Срещу него в синият ъгъл Бокходир Джалолов от Узбекистан. По-висок е узбека и опитва се да пласира. Удари от дистанция, да държи на разстояние своя съперник. По-плахи са атаките на украинеца. Рядко тръгва по-смело напред. Но мисля, че тук трябва да го направи в последните 2 минути, ако иска да стигне до златото. В противен случай, мисля, че Узбекистан е на път да стигне до трета титла тук на турнира в зала София.
Доста подвижен е узбека за тези килограми и за тези параметри, които има. Висок на ръст. Хубава стойка. Подхлъзна се тук. Успя сега. Много рядко стига до попадение и двамата. Сега добре излезе. С по-голямо самочувствие, като че ли по-голям опит е узбека и кажете, води боя. Отстъпва. Стига до позиция. Атакува. И доста умело избягва, въпреки големите габарити, атаките на съперника, които пък са и много рядки, казахме. И недостатъчно агресивни. Цотне рогава. Сега ето той пък последните секунди приканва съперника си да го атакува. Много превъзбудени са в щаба на Узбекистан. Сега видяхме и забележка да не използва изрази Цотне рогава. Като може би усеща, че няма големи шансове, но продължава да танцува по ринга, което означава и показва, че е по-свеж. Узбека сега получи един удар обаче от Цотне рогава. Твърде малко. Хубав ляв завършва този двобой. И очакваме да чуем името на последния победител в тази годишното издание на Купа Странджа. Очаквахме 4-1 съдийски.